Здравейте! От нас Екатерина Костова и Вергиния Лазарова, магистър-фармацевти в аптеки Нове Фарм. Правим това клипче, за да ви разкажем за още два от нашите най-нови продукти от портфолиото на Нове Фарм, а именно магнезии таблетки и магнезии директ саше. Така, какво е специалното в нашия магнезий и какви форми и за какъв тип потребители сме ги създали? Създадохме два продукта. Единия е магнезиев цитрат 500 под формата на таблетки и магнезий директ саше под формата на директни ородиспергиращи се сашета. Всяка една таблетка съдържа 500 мг магнезиев цитрат, който е източник на 77 мг чист елементен магнезий. Какво всъщност означават тези цифри? Защо общата сол е 1 мг, а пък чистия магнезий е различен и защо сме избрали точно магнезиев цитрат? Най-общо казано, магнезиевите соли са два типа – органични и неорганични. Органичните соли се усвояват по-добре, имат по-добра бионаличност, докато неорганичните пък са доста по-висока концентрация. Магнезиевият цитрат е една от най-добре усвоимите форми на магнезия и е достъпна за потребителя. Предстои да направим отделно видео, което ще наблегне основно на различните соли на магнезия, различната им усвояемост, различното им приложение, така че сега няма да се спираме на това. Да разкажем тогава за продукта ни под формата на сашета. Какво сме Да. използвали в него, каква е солта на магнезия, какви са му предимства. Това е един много интересен продукт. Под формата на ородиспергиращия се сашета е, като съдържанието е комбинация от магнезиев цитрат, магнезиев оксид, витамин В6 и еларгинин. Двете соли, цитрат и оксид, подпомагат своите качества, като в допълнение имаме и добавен витамин В6, допълнително подобрява усвояването на магнезия. От своя страна пък еларгинина е една аминокиселина с множество полезни функции за нашия организъм. В случая тя е много важна за синтеза на азотен оксид, който е така, при спортисти има отношение, тъй като подобрява физическата издържливост, спортните резултати и възстановяването след тренировка. Как бихме помогнали на наш пациент да избере дали да бъдат капсулите, таблетките, дали да бъдат таблетките или да бъдат сашетата? Всеки потребител има своите изисквания. При хора, които са по-динамични и предпочитат формата на магнезий да е по-удобна, препоръчваме директ сашето, докато при хора, които са свикнали да приемат магнезия заедно с другите си хранителни добавки, за тях по-лесно е да взимат една таблетка от магнезиевия цитрат. Ако имате въпроси, може да ги задавате под видеото в коментар или да очаквате видеото ни, което ще бъде на тема магнезии, различните форми на магнезия, усвояване и всичко, което бихме могли да обхванем по тази тема. Желаем ви хубав ден И до скоро! и до скоро!